Истината идва тук, без никакво съмнение. Зелена ще стоиш, страха си от спасение. Всяка капка в реката променя нейния бяг. Петък, 16 февруари в Абордаж, къде ще дойдат и ямайските пирати, но и не само тях. Ще видите Моро, заедно с Ани и Миро от Невидено, правиме акустичен лайф, където ще чуете страшно много парчета, които не сте чували никога от нас. Заповядайте! Петък, 16 февруари в Абордаж, където ще изгрее нощно слънце.